Както вече споменах, днес ще ви представя фирмата MyAdvertisingBase. По-скоро ще разберете как може успешно да печелите с нея. Също така, как успешно може да рекламирате. Добре дошли на днешната презентация. Още веднъж, днес на вашето внимание също така ще предоставя и ще обърна внимание на личността Майкъл Дис. MyAdvertisingBase, така, виждате, това е Майкъл Дис, това е основателят на фирмата MyAdvertisingBase. Неговото интересно мото е, че ако можеш да кликваш с мишката, можеш да печелиш пари с нас. Това по-скоро има една метафора, която иска да ни каже, че дори хора без специални предварителни познания могат наистина да успеят и да започнат както да рекламират, така и да печелят в интернет. MyAdvertisingBase ни предлага една невероятна програма за постоянни и сигурни приходи от интернет. Няколко думи за Mike Dees. Някои мои вече приятели от Германия пътуваха няколко пъти до Америка, срещнаха с Mike Dees. Основното, така, което мен много ме впечатли, беше въпроса на Александър Витоко, който е много известен треньор в Германия, ученик на всеизвестния Боб Проктор. Го е питал: Майк, защо го правиш това нещо? И той казал: просто искам да помогня на хората. Майк, добре, но защо все пак? Ами просто защото знам, че има много хора по света, които не могат да си плащат сметките. Аз съм бил също на тяхното положение. Знам, че в интернет се прехвърлят милиарди долари и просто искам да създам една възможност, от която да профитират, да имат полза дори хора без специални познания. Така, тези мои 4 приятели и познати от Германия се завършат и започват едно наистина конструктивно, систематизирано развитие на MyAdvertisingBase. От Америка фирмата първо преминава в Англия, откъдето пък преминава в Германия, от Германия чрез мен в България. Все повече българи имаме, които получават информация за фирмата и от други държави, от Испания, от Англия, от Гърция и така нататък. Значи, Майк Дис е бил в американските военновъздушни сили. След неговото пенсиониране той е започнал да търси една допълнителна възможност, за да може да изхранва своето семейство. Както мен, така и много от вас и него тогава го е привличал възможностите, които предлага интернет. Затова години наред той има блог, в един онлайн блог, т.е. нещо като онлайн журналист. Той пише, предлага информация на хората за различни фирми, за различни програми, които на този етап се развиват в интернет, чрез които хората могат да печелят. Изгражда се течение на времето огромно комюнити, доста хора, които го следват, които вече му имат доверие, тъй като той се доказва като честен и етичен човек. Естествено, че по време на тези си опити неминуемо човек прави и грешки, доста често те не са зависели от него, но като цяло той е губил и пари. Също така много болезнено е било при него това, че в определени моменти е губил и приятели и развали се взаимоотношения поради нелоялни фирми. Така, края на 2013, края на 2012, извинявам се, Майк Дис казва: от тук нататък няма да препоръчам нито една чужда фирма, само единствено ако създам моя собствена. Така, той започва да гради планове. Юни 2013 се среща с Лин и Тони Буд
които са хора от ръководството на фирмата в момента. Той ги познава вече от няколко години, също хора, които имат опит в онлайн маркетинга, хора, които също са изграждали и класически бизнес. Той изподеля вече неговите нахвърлени идеи и след като получава потвърждението, че наистина идеята му е гениална и след като получава тяхното потвърждаване, че те ще се включат в изграждането на MyAdvertisingBase, той стартира наистина на 100%, изгражда екип от математици, професор по математика има, който пресмята всички алгоритми, така че тази програма да може да работи в дългосрочен план. Също така програмисти, аналитици, хора, които да осъществят неговите планове в реалност. И така, дами и господа, днес ще ви представя накратко искам само да кажа, една онлайн рекламна платформа, при която всеки един от нас може да печели за това, че гледа реклама. Нищо сложно, много проста програма, прост начин, обикновен начин за печелене на пари в интернет. Това е като цяло, за да имате предвид. Така. Преди да започна да продължа, всъщност искам да ви прочета общите условия за приходи, всички сметки за разходи и печалби, както и всички примери за приходи и печалби, които ще ви бъдат предоставени в тази презентация, само предположения за това, което можете да спечелите. Успеха или неуспеха зависи от вашата ангажираност. Пълният текст може да намерите в интернет страницата на MyAdvertisingBase www.myadvertisingBase.com. И така, скъпи дами и господа, виждаме, това е модела за рекламиране през последните 100 години. Рекламирането е доста важно и, както казва и всеизвестният Хенри Форд, който не рекламира, бива забравен. Рекламата във вестниците функционира така, че колкото повече хора биват достигнати, толкова по-голяма е вероятността част от тези хора да бъдат спечелени като клиенти. Статистиката показва, че 3% от тези, които четат вестници, ще се заинтересуват от нашия продукт или услуга, която предлагаме, и само 1% ще станат наши реални партньори. Какво обаче трябва да се направи, ако искаме да привлечем вниманието на повече хора? Как е възможно да достигнем до повече хора? Просто трябва да изпробваме различни методи, различни възможности. Една от тях е да рекламираме в един регионален вестник, какъвто е Черно море. Той обаче е с малък тираж, но пък може да се прицелим в една определена публика. Естествено, че ще достигнем малък брой от хора. Естествено, ако искаме да достигнем много по-голям брой от хора, може би трябва да се обърнем към един национален вестник, какъвто е 24 часа с тираж между 70 и 100 хиляди, в зависимост деня от седмицата. Независимо дали е малък или голям вестник, статистиката е отново същата, 3:1, т.е. 3% са заинтересовани от нашия продукт или услуга и само 1% ще купят. Естествено обаче разликата е в цените. Естествено, по-малкия вестник, регионален особено, цените са много по-изгодни, отколкото в националния 24 часа, но пък всичко е за сметка на шансовете да достигнем много повече хора. Затова въпросът е къде ще решим да рекламираме? Регионално, национално или пък ще комбинираме двете възможности. Мисля обаче, че от мой опит и на последния семинар, който правихме и регионални събития, стана ясно, че в днешно време Германия познава, в България обаче почти никой не каза, че се е абонирал за вестник, никой не получава вестници, в които да
чете информация, също така да гледа и реклами. Но като цяло може да си представите една друга възможност, където хората рекламират, където потенциала вашата реклама да бъде видяна е много по-голям, и това е интернет. Защо обаче трябва да рекламираме онлайн? Искам да ви кажа, че от 1996 до 2009 доверието към интернет се затвърди неимоверно много и създаде една огромна вълна от рекламиращи фирми в интернет. И така оборотите на онлайн магазините се изстреляха просто до небесата. Всеки един от вас познава компании като Amazon, eBay, Apple, Microsoft. Това са фирми, които печелят милиарди. Между време това е един от най-бързо развиващите се браншове рекламата. Това е бранш, в който се правят обороти много над 1 милиард долара на ден и тенденцията е покачваща се. Защо стартират обаче толкова много хора реклама в интернет? Много е просто. В интернет могат много повече хора, и то 24 часа в денонощието да се достигнат. При това дори по-изгодно, отколкото ако човек реши да рекламира във вестник. В вестниците в повечето случаи просто има места, където вестниците се получават безплатно, да кажем долу на входа на блока вестници се получават безплатно, или пък различни реклами за различни неща. В повечето случаи те се хващат, се хвърлят в кошчето. В интернет рекламата може периодично да се показва постоянно отново и отново, тъй като в днешно време се повече сме онлайн, прекарваме пред компютъра средно около 3 часа на ден. Така че шансът тук е много по-голям. Всеки от вас познава фирмите, които са изобразени тук: Google, Facebook, YouTube, Twitter. Това са фирми, които печелят милиарди, дами и господа. Чрез показвания на тяхната страница. Всеки един от нас, аз и вие, всеки един от нас използва тези страници. Така, например, използва безплатната търсачка при Google, или пък използва възможността при Facebook да си чати с приятели. Също така YouTube гледаме безплатно видео, Twitter можем да си правим къси съобщения. Просто забележете обаче, навсякъде в тези компании се въртят реклами, блинкащи банери, върху които аз и вие кликваме, без да получаваме нищо, тъй като ние вършим черната работа. Ние създаваме трафика. Трафика представлява движението на хора към определен сайт. Всеки един от тези сайтове има специална примамка. Така, например, някой си мисли, че Google е просто една търсачка. Не, дами и господа, Google е една рекламна фирма, която ни предлага безплатна търсачка. Това е нейната примамка. Facebook също вече е рекламна фирма, която ни предлага възможността да си чатим с приятели и така нататък, и така нататък. Така че всички тези фирми печелят от реклама. Недостатък обаче на тези фирми е, независимо, че ние вършим работата, не получаваме нищо, те си разделят милиардите между собствениците и между инвеститорите. Затова в играта влиза MyAdvertising Pays, абревиатурата MAP. MyAdvertising Pays не искаме да се мериме с тях, но по принцип не е нищо по-различно от Google или Facebook. Ние сме все още доста малки, но начинът на работа е един и същ. Това е една онлайн рекламна платформа, дами и господа, която е основана в Мисисипи, Америка. Стартира декември 2013 година. Казах ви, след като Майк Дис прави едногодишна подготовка с екип от специалисти. От тогава до сега членовете постоянно нарастват. Аз съм стартирал, както казах, на 11 февруари 2014 под номер приблизително 5000. В момента сме към 270 000 партньори в над 200 държави в цял свят.
Защо обаче трябва да изберем MyAdvertising Base? Защо още по-голяма е ползата, ако сме партньор и рекламираме при MyAdvertising Base? Сега ще разберем. Много е просто като цяло. Просто трябва да видите графиките. Виждате, това е актуално април 2016 година. Имаме над 120 милиона отваряния на сайта, дами и господа. Това е нещо невероятно. Също така, много е важна продължителността на престой, който всеки един от партньорите има върху сайта. Това означава, че по този начин вероятността вашата реклама да бъде видяна е много по-голям. Това е много важно за рекламиращите фирми. Колкото по-дълга продължителността на престой средно на човек в определен сайт, толкова се по-голяма вероятността вашата реклама да бъде видяна. И така, външни рекламиращи фирми плащат много добри цени, за да могат да позиционират своите рекламни банери върху тази много добре кликвана страница. Тук от дясната страна виждате един типичен рекламен банер. Тези банери са навсякъде в нашия сайт, като за в бъдеще потенциала ще нарасне още повече, тъй като всеки притежател на сайт ще може да предостави своите рекламни пространства на MyAdvertising Base, върху които да се виждат рекламни банери. Т.е. от тук нататък вашата реклама ще бъде видяна в цялото интернет пространство. И така, защо трябва да рекламираме с MyAdvertising Base? Защото има висока честота на кликвания, висока честота на отваряния и вашата реклама ще бъде на всяка цена видяна. MyAdvertising Base ни предлага приятен и лесен начин да печелим в интернет. И то, както вече споменах няколко пъти, без дори предварителни специални познания. За целта обаче трябва да си закупим така наречените кредитни пакети. Това е един от рекламните продукти на MyAdvertising Base. Другите рекламни продукти са рекламни банери и гарантирани посетители. Същите неща, които предлагат и другите големи рекламни платформи. С закупуването на един кредитен пакет ние получаваме, то ни струва 49,99 евро, ние получаваме възможността да покажем 550 реклами с продължителност 10 секунди. Към тези рекламни кредити получаваме и 10 бустери, които могат да увеличат рекламното време на нашата реклама до 30 секунди. Тук рефералите по принцип не са задължителни, но са добре дошли. Това е едно от нещо, което мен лично ме привлече, тъй като споменах ви, занимавал съм с мултилевел маркетинг, там човек задължително трябва да има партньори, трябва да има клиенти. Не бях много успешен, трябва да си призная. Затова тук ме привлече тази възможност, че не съм задължен да привличам хора, просто нямах стрес, нямах натиск, което пък в последствие автоматично, след като бях доволен от фирмата, виждах потенциала, възможностите, просто не мога да си затворя устата да не препоръчвам MyAdvertising Base. И виждате, просто в цял свят има положителни емоции. Положителните емоции са продиктувани от това, защото фирмата плаща на всеки един от своите членове и то ни плаща 3 пъти на час, 72 пъти в денонощието. Това е нещо невероятно, дами и господа. Представете си само за момент как ще се почувствате, ако ви се плаща 72 пъти на 24 часа. Някои може би не могат да си го представят. Просто трябва да си представите, че почти на 20 минути или 3 пъти на час вашия акаунт се актуализира и вие виждате как отново и отново
към вашия акаунт се прибавят центове, долари, десетачки, стотачки и така нататък. Това е невероятно чувство, англичаните го наричат sky high feeling, защото се чувстват просто като на седмото небе с My Advertising Pace. Знам, че доста хора са назначени на работа, на договор са, до някъде мислят, че това е много сигурно, но те просто заменят време за пари. Тук имаме доста свободно време и не се плаща 72 пъти на ден, а не веднъж на 30 дни, като в повечето случаи заплатата не стига до края на следващия месец. И тъй, сигурен съм, че поне една част от вас вече нямат търпението, искат да разберат точно как става въпрос, как се печелят пари, но трябваше да го направя това въведение, просто за да ви стане ясно, защото за мен е важно не толкова спечелението на пари, но тук става въпрос за един дългосрочен проект. За мен е важно на вас да ви стане ясно, че това е бранш, който съществува, модела на работа вече съществува. Ние не правим нещо, кой знае какво ново, не сме открили топлата вода. Иновативното обаче е, което Майк Дис прави, да плаща 95% от печалбата на фирмата, да я разпределя между партньорите за това, че те вършат работа, че създават трафик, че гледат реклами. И така, необходими са 3 лесни стъпки, за да почнете да печелите. Купете си рекламни продукти и по-специално кредитни пакети. Моят съвет е, купете си толкова, колкото е финансово възможно. Зависи от вашето лично и финансово положение. Но ако не имате необходимите средства, купете си толкова повече, колкото можете. По-бързо ще достигнете до вашата определена цел или до максимум, който е възможен всеки да постигне самостоятелно. Втората стъпка е да изгледате 10 реклами на ден, за което са ви необходими не повече от 15 минути. При някои хора може би веднага штрак, червената лампичка, как така с 10-15 минути на ден аз ще мога да печеля в интернет, как аз така мога да изградя сериозни приходи. Да, така е. И аз си го задавах този въпрос, докато обаче не се запознах как функционира рекламата в интернет и какви пари се въртят там. Може само да си представите за една 30-секундна реклама по телевизията в гледано немско предаване се плащат около 24 500 евро, дами и господа. Затова е отговора, че дори с малко работа в този бранш могат да се печелят хубави пари. Така, третата стъпка, това беше. Вашата работа е завършена, наслаждавате се на деня, започвате да планирате какво искате да постигнете, започвате да си припомните вашите детски желания и мечти, започвате да организирате следващата си отпуска. Всичко това е, което трябва да правим при My Advertising Pace. Естествено обаче, за да имаме периодични приходи, трябва отново да повтаряме тези неща. Първо, сутрин, след събуждане, това, което трябва да направим, да погледнем в нашия профил, да видим какви пари сме спечели докато спим. Това е също хубаво нещо на фирмата, че човек докато спи, докато е дори на работа, докато е на среща, на спорт, той печели, тъй като интернета не спи, той работи 24 часа, пакетите, които притежаваме, те работят за нас 24 часа. Купуваме си нови пакети, също така трябва да изгледаме 10 рекламки. Ако имаме 49,99 евро в нашия акаунт, си закупуваме нов пакет, за да може нашия бизнес да се развива и колкото повече пакети притежаваме, толкова повече печелим. Тъй като фирмата ни плаща въз основа на това колко пакета притежаваме. Значи нашата работа е да гледаме реклами, но тя ни плаща в зависимост от това колко пакети притежаваме. Доста мотивиращи предимства ни предлага My Advertising Pace. Едно от тях е безплатната регистрация. Така че
съвсем спокойно, ако все още не сте сигурни на 100%, можете да се обърнете към човека, който ви е препоръчал тази презентация, който ви е поканил, да се регистрирате напълно безплатно, да разгледате сайта, да видите как се гледат реклами и да прецените дали е за вас или не е. Също така, много мотивиращо е, че тук не е необходимо да се продава каквото и да е. Не е необходимо да пълните гаража с скъпи прекрасни стоки. Не е необходимо да се препоръчва. Също така да се спонсорира, т.е. да се изгражда екип от партньори, от сътрудници и така нататък. Предприемачите тук, хората с класически бизнес или с някакъв онлайн друг бизнес, могат да достигнат до нови клиенти или до нови бизнес партньори. Map е просто една фантастична рекламна платформа за всеки партньор, всеки партньор. За използващите афилият програмата, която ни предлага MyAdvertising Base, приходите са просто неограничени нагоре. Независимо дали ще трае 1, 2, 3 години, тук може да се изградят наистина сериозни приходи. Изграждането обаче на екип не е задължително, но е за препоръчване, ако се стремите към по-високи такива приходи. С MyAdvertising Base остават доволни както партньори на фирмата, така и клиенти. Какви са, да обобщим какви са вашите предимства, ако стартирате с този бизнес? Първото нещо е, че на вас са ви необходими 10 минути на ден активност. Не трябва да работите по 8 или 10 часа. Печелите пари всеки ден и то 3 пъти на час, а не веднъж месечно. Лесно е, няма нужда да се препоръчва, прави се по избор, когато сте готови и когато решите изобщо дали ще го правите. Не е необходимо да имате скъпо офис оборудване. Нямате нужда от огромна зала, която да наемете, на която да плащате наем, да плащате заплати и така нататък. Достатъчни са ви стационарен компютър, лаптоп или пък таблет или смартфон. Така човек е мобилен, човек е в движение, може навсякъде по всяко време да го развива този бизнес. Теглянето на пари става доста бързо. Говорим за един сериозен, устойчив паричен поток за години напред. Един от най-често задаваните въпроси, това беше естествено един от моите първи въпроси, солидна ли е фирмата, сигурна ли е, легална ли е? Отговорът като цяло е да, също така моето потвърждение от моя вече 27-месечен опит с фирмата. Фирмата е проверена и се съветва от реномирано бюро за правни консултации в Америка. Бюро, което е помогнало на множество други компании, които са от десетилетия на пазара, да развият своя бизнес в дългосрочен план. Тя ни гарантира спазването на всички законови норми, които са необходими в съответната държава, в която се развива този бизнес. Тя потвърждава, че MyAdvertising Base работи на 100% легално, етично и според законите на съответната държава, в която се развива бизнеса. И така, дами и господа, ние говорим за един сигурен бизнес с невероятни продукти, тъй като казахме, това са рекламни пакети, можем да стартираме с тях текстови реклами, рекламни банери и гарантирани посетители. Гарантираните посетители са обменната монета в интернет пространството, тъй като в интернет имаме милиони сайтове. Всеки ден идват по няколко стотин нови сайтове, нови фирмени сайтове. Това е един от най-лесните начини човек да стигне до нови клиенти, като се обърне към една рекламна платформа като MyAdvertising Base и си закупи гарантирани посетители. Тоест, фирмите плащат, за да могат техния сайт да бъде посетен, тяхната реклама да бъде видяна. Това, което може да видите само при MyAdvertising Base е, че тук е невъзможно да не спечелите пари. 100% от членовете печелят ежедневно пари.
единственото условие е да притежавате поне един кредитен пакет и да изгледате 10 реклами на 24 часа. Това са условията, за да почнете да печелите. Нашата работа е да гледаме реклами, но нашата печалба се определя от броя пакети, който притежаваме. Колкото повече пакети притежаваме, ще видим и по-късно, толкова повече ние можем да печелим. Тук нямаме натиск, всичко се развива без разочарования. Други предимства при MyAdvertising Pays. Вече разбрахме, по принцип разбрахме, че тук успешно можем да рекламираме, нашата обява да бъде видяна. Също така, че успешно, напълно самостоятелно можем да печелим пари. Следващата възможност е да използваме афилиат програмата, която ни предлага MyAdvertising Pays. Какво представлява афилиата по принцип? Това е, когато има доста фирми, които предлагат такива афилиат програми и ако сме партньор на такава фирма и препоръчаме техния продукт или тяхната услуга и наш познат приятел си поръча този продукт или услуга, фирмата ни плаща комисионна за това нещо. Доста често, ето и онзи ден препоръчах банката, в която аз съм клиент, препоръчах на един познат, за да си отвори сметка в нея и те казаха: браво, супер, ще получите около 75 евро на 3 пъти или нещо от сорта. Така че това е афилиат маркетинг, т.е. когато препоръчваме определен продукт или услуга да ни се плаща комисионна за това нещо. Така и при MyAdvertising Pays. Не е задължително, но ако използваме тази афилиат програма, изградим екип от партньори, можем да получаваме до 10% всеки път, когато наш партньор закупува рекламен продукт. Тук ние разполагаме с нашите налични средства и можем да ги теглим от понеделник до петък. Също така, това е нашия бизнес. Ние преценяваме дали да си изтеглим парите или пък да си купим нови пакети, ако искаме нашия бизнес да се развива също така и да го поддържаме. Имаме едни от най-бързите плащания в индустрията при MyAdvertising Pays, където сигурността е на първо място. За някои хора изглежда, че доста неща трябва да се попълват и доказват, но тук говорим за много пари и сигурността е на първо място. Плаща ви се 3 пъти на час. Следващия важен въпрос за всички, които не толкова добре познават бранша, не са се занимавали с онлайн маркетинг, с бизнес в интернет, също така не познават рекламата, питат откъде идват тези пари, как печели фирмата и съответно как ни плаща на нас. И така, спомнете си графиката, която ви показах с банера. Там видяхме, по същата логика функционира Google и Facebook. Винаги, когато сайта се отваря, фирмата печели, защото рекламата на определени фирми се показва и те плащат на MyAdvertising Pays, за да може техният продукт, тяхната услуга да бъде видяна. Тук имаме хиляди рекламодатели, както вътрешни, така и външни, които използват продуктите, използват възможността да рекламират. Тук получавате реални пари във вашата MyAdvertising Pays сметка. Плаща ви се 3 пъти на час, като отново вие ежедневно може да си изтеглите парите или пък да си закупите нови пакети. Една много успешна и популярна стратегия да продължите да купувате, докато достигнете максималния брой от 1000 пакета. Момент. Така, как работят кредитните пакети за вас? Внимание, това е само един пример, просто ориентировачно, за да разберете начина на работа. Да приемем, че стартирате с 100 пакета. В началото аз, когато стартирах, беше с 20, нямаше достатъчно информация, достатъчно статистика, какво е добре, какво не е.
Ако говорим за наистина истински бизнес, 5000 евро по принцип нищо не са. Въпреки това, аз казвам всеки да стартира както на него му е удобно, но моята препоръка и опита на по-старите партньори, че в момента е много оптимално човек да стартира 100 пакета. Ако приемем, че всеки пакет дневно ни носи приход от 50 цента, след 110 дни всеки пакет е направил приход от 55 евро. Това са 100 по 55, 5500 евро, т.е. 110% от първоначалната наша покупка. Големината на фирмената печала, т.е. дневните приходи, които ние получаваме от пакет, не се гарантират, те зависят от рентабилитета на фирмата. Това, което се гарантира е, че ние ще получим 55 евро за нашата работа. Така, една много добре изпитана стратегия, към нея се придържах и аз в началото, когато стартирах. Винаги, когато имате 49,99 евро във вашия акаунт, да си закупите нов кредитен пакет. Тъй като ако броя на вашите кредитни пакети се увеличава, естествено, че се увеличават и вашите приходи. Колкото по-бързо се увеличават вашите приходи, толкова по-бързо ще може да закупите един пакет и да развиете своят бизнес. Скоростта на този растеж се увеличава от ден на ден. Максималният брой пакети, който може да притежавате е 1000. Защо изобщо има една горна граница? Това са изчислил професора по математика, че по този начин алгоритъма, който работи цялата програма, алгоритмите, могат да продължат да работят много време напред. MikeDees има за цел да помогне на хората да печелят в интернет, затова и компанията ни предлага различни маркетингови инструменти, с които по-бързо да достигнем своята цел или пък просто да сме по-успешни. Така, например, ние може да създадем една имейл кампания, имаме сайтове, 2 сайтчета на английски, с които можем да запознаваме хората с бизнеса. Така, например, също стартира Академия за изграждане на личния ви успех с My Advertising Base. Също така имаме, библиотека с книги за личностно израстване с много добри автори в бранша. Други помощни средства, допълнителни, това са специално за българските партньори. Имаме безплатен сайт на много езици, с презентацията на много езици, така че за тези, които не са с интернет, с изграждане на сайтове, не е необходимо, не е задължително. Вие може да получите вашия човек, който ви е запознал с бизнеса, да ви запознае и да получите собствен сайт с презентацията на много езици и да запознаете вашите близки и познати. Също така предлагаме ви безплатни видеообучения, също така специални обучения само за партньори. Имаме регионални и национални събития. Ето този ден имахме в Пловдив с около 35 човека от Пловдив и региона. Април месец имахме национално събитие с около 300 гости от цялата страна. Имаме Facebook група за обмяна на информация, онлайн презентации, като днешната, всичко безплатно. И така, това е вече прочутата начална страница на My Advertising Base. Просто трябва да кликнете върху Sign Up и да създадете вашия My Advertising Base безплатен акаунт. Това е вашия шанс. Вие може да започнете още от днес да печелите. Формата, която трябва да се попълни за регистрация е лесна, но въпреки това, моя съвет е отново и отново срещам партньори, както лично, така и като цяло, които си мислят и се опитват, че ще запомнят всички свои данни. Вземете нещо, дебел тефтер за писане или пък документ на компютъра и си запаметете имейл адреса, потребителското име, паролата, която използвате и съответният 4-цифрен код, PIN, който сами си избираме. Всички тези неща са ни необходими в един последващ момент.
Убедете се, най-важното е, че срещу спонсор е името на човека, от който сте получили този реферален линк, от който сте получили линка да се регистрирате, човека, който ви е запознал с този бизнес, човек, който ви е поканил днес. В общи линии това беше от мен. Благодаря за вашето внимание. Това беше нашата презентация.